Здравейте, здравейте хора, аз съм Айс Лолипоп 2006. Днес ще играем в един сервер на име, не име, ами ще играем Bed Wars, понеже, нали, много хора играят там, понеже е много известен сервер. Не ме зарежда, защо не ме зарежда? Значи сигурно нещо има, някакъв вък. И тук не ми действа. Ще пробваме тук Skywars. Тогава ще се опитам да играем Skywars. Insert name. Survival Games, ако и тук не ми стане. Добре, що не ми става? Да не ми името ми... името ми не е добре. Добре, значи ще сменим името. Ще сме само Lollipop. Много тъпо. Името ми не е било оригинално, ще ти кажа аз. Добре, ли си сме името, какво стана? Стана най-после. Така, чакайте, че има някакъв проблем с това. Бутона ми не е добре. Не е най-добре бутон. Така. Добре. Виждате ми нови скин, нали? До нова кефи. Има ли на метал? Няма на метал, за жалост. Окей, така, може да проверим да влезем тук. Не можем, чакате. Така, не бяхме се логнали да му се не види. По-обично много лаги, обаче в играта изобщо не лаги. Поне на мене ми взех всичко. Всичко ми се взе. Стига, бе! Стига! Окей, добягаме. Значи, като вземеш нещата, първата техника е винаги бягате назад. В минали ми клип не говорих много силно, но сега говоря много силно, да надали. Мамка. Мамка. Фак. Той така е. Нали ми се правиш на много отворене? Ела насам, бе. Да мре неговата мама, да мре. О, фак. Бягай ти, мама ти. Бягай назад. Бегай, бе. Фак, мъртв ми. Бегай, бе. Тука. Даде. Верно, не сме се регистрирали. Чакайте, пишем регистър. После ще пишем името. И вече сме логнати. След там трябва да влезем. Хайде! Пакет! Бе! Почнаха. Милата като е толкова стъпа, аз какво да направя? Втора арена. Така влизаме тук. Добре. Менсър. Никога не знам видео. Мисля, че беше за лефтване. What? Така, съжалявам, че не... всъщност вече не играем с както иначе. Защото не се скака мамим. И не е готина с как. Брауър значи лък. Бажа аз с този бък, който играя, не мога да свикна, те ми спират изведнъж и се движат.
При вас сигурно е така. Не знам. Они се ли се виждат така? Ей така, вижте, нали? What? Уау, 59. Уау. Какво викаш, лоу? Това си е обикновен мап. Добре. Когато почваме, ще ни показвате тук. Или къде беше тук долу, мисля, че. Да, долу. Level и старт. Няколко секунди. Как го правя толкова бързо, ще го натиска там. И там. Така. Сега само чакаме да. Знаеш ли, техниката ни е за тръгване назад. Ей, там има един чест. Ще отида, ще го купя. Ей там. Ей там, където е купчето. Ах. Ах. Секунди пътна битка. Invisibility. Нещо си. Добре. Окей, почнахме битки. Не, и там от другата страна излезе. Много загубих. Някъде би трябвало да има чест от този род. Не знам. Да ви кажа, каналът ми Lollipop 2006, нали знаете този канал? Това е другият ми канал, който снимам от телефона. Това ми е таблета, с който снимам да играя, защото на телефонът ми не мога да снимам докато играя и спира си ма виждал, така че трябва да съм много. Мама му стара. И нали, такова. Няма ждутина съм как нямате често. И играя, нали, сега ще покажа. Ще покажа. Може да направим даже снимка. Сега ще направим. Да снимаме снимка. Така, след това. Чакай. Връщаме се и към бит. Така, това ми от този скин ми струва 105 лева. Линк за него за безплатно. Линк за него за безплатно тегляне няма да има, само от фалшивите сайтове може да си го изтеглите. Обаче сигурно ще има някакви бъгове на него, не знам. Но иначе аз съм си го купил, защото нали, видяхте бъгове, нали, за спали парите, съм си го изтеглил, съм си го купил. Нали, преди го проверих и видях някакви бъгове на него, затова аз слагам линк откъде съм си го изтеглил и съм си го купил и не знам, просто съм си купил скина, защото не знам, ети за кеф. Ничего не си помниш, да купувам постоянно, въпреки че няма за кого. Да, няма за кого да ги купувам, като мога да си ги стигля безплатно. Но имаш някакво черно отзад, някакво много грозно изглеждаш. Обаче после като го търсих в истинските сайтове и го видях. За компютри просто му пишеш името и той ти се тегли. Ама обаче за таблет са купувате и че не ви предлагам да си го... Не ви предлагам за таблет. Нали, аз играя на таблет. В принцип на канала на компютър, обаче сега няма го казвам, защото не се концентрира в играта. Не сме много силни. Което не ме е кефи, защото никой няма почти силни. А пък и мама ти. Така не капам, че съм гладни. Нали, не в истинския. Живи, Жеронимо! Ис! Ай, мага! Още малко ще умра. Само ма докоснете с ръка и съм мъртв. Я да видим. Добре, тук има такива неща. Паните да... Много вече. Няма никаква храна. Има ли храна? Има картофчето. Не обичам картофи. Никак.
Точно така, снимам с Recordable. Той ще ви го изпише. Recordable.mobi. За да не ви изписва надписа, за да не ви изписва надписа, трябва да си купите паче. Защо ме да купувам, като си го имам, а и надписа не ми пречи, тъй че аз нищо не казвам. Чакайте, че гледам нещо испанско, не знам дали испанско ли. Така. Айде, Disney Channel, гледам Disney Channel, нали? Допусням клипа винаги. В момента е нещо около 4-5 и ако някой има Blockman for multiplayer, аз пак вижте как ще говоря. Така, ако някой от вас има Blockman multiplayer for Minecraft, ако някой го няма, да иска да си го изтегли, за да играем, което е... fuck me! Много е тъмно, също няма да видя така. Често. Там виждам чест. Аз да ви казвам, че виждам чест. Ето. Така, чест. Идеално хубави неща ми се паднаха. Каска, хубава метална верижна каска. Така, сега ако се окаже, че сме се върнали, значи там има още един. И тук също има още един чест. Това е просто добре. Окей, храна има. Много са. Fuck me. Така, добре. Не ми трябва за инструкции. IP за сървър ще има в описанието, където играя. Нали? Винаги би трябвало да има в описанието IP и е само за Minecraft Pocket Edition. Не знам, тъпо е, но какво да направя. И ето още един чест, което е очевидно, ако го виждате, много време. Добре, не знам защо съм с толкова силен звук, не знам защо. Така, знам, че на клиповете, айде вече сме в лайв, не сме в лайв. Добре. Добре, добре. Една минута и учене, ако не се направим в лайв, нямам шанс. Сигурно вече има някакви, я да ги видя. Окей, само двама сме, значи аз и той, предполагам. Щом аз не съм един само, ама. Даже той не мисля, че беше миналата игра. Не знам. Не знам дали бих миналата. Ако загубим, свършвам с клипа, защото ми се прави друго, не ми се снимаше. Обаче Nice Jump колко? 13 Jump съм правил. Добре. Fuck. Не, просто. Айде. Yes. О, мага. О, не. О, бихме ги. Yes. Бихме ги, брат. Yes. Окей, хора. Само чакайте да се пусне. Окей, хора, дано да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, не забравяйте да пишете коментарите и да вдигнете палец нагоре. Ето има една влюбена двойка. Не ме интересува. И дано да ви е харесал клипа. Здрави табелки. Мога да леча. Верно, аз съм вид. Не мога, Вижте колко съм кът. Добре, дано да ви е харесал клип и довиждане. Айде, довиждане.